Здравейте, намираме се на едно много странно място. Ще ви покажем наистина една история, която е наистина много разплакваща. Лично аз няколко пъти съм се разплаквал на тази история, когато съм я слушал. Доста пъти съм помагал. Всеки желаещ да помогне на тази жена, която ще видите след малко, може да пише на лично съобщение на мен в социалните мрежи. В смисъл Арманито Версачи се пиша, малко е селско, но сега може да отидем там заедно, за да видим как стават нещата с нея. Ето Лелю. Ето може да видите. Демо какъв вестник хавтокар. Ето. Това е нейния крак. Надежда Генчева Василева. Запомни ли? Надежда Генчева Василева. Да. Това е тя. Виждате къде живее, как се храни и как изкарва пари. Тоест, ето вижте в каква държава живеем. Бият, правят каквото си искат с хора, които са беззащитни.